Новини. Обзорна емисия новини на медийна група Добруджа. Добра вечер, госпожи и господа. Слушателски сигнал, че се крадат плочи от Подлес, отведе екип на радио Добруджа на кръстовището на булевард 3 март с улица Панайот Хитов. На място бе установено, че плочите са там. Затова свидетелстват и редовни минувачи. Те разказват, че почти всяка вечер се намират пинали носачи, които ги местят. Да, да, от тук и от там долу. Е, къде са плочите долу? Да, да. А кой ги взема тези плочи? Той става вечерта. Това нещо. Вечерта става. Нощно време. Всъщност някой краде плочите? Не, не ги краде. Фърга ги долу. Ние 2-3 пъти ги става, че ги дигаме и те са плочи нагоре. Защо ги хвърлят там? Де да знам. Изглежда пият тяло хулото им. И ги фъргат долу. Само не тук. Е, долу пак се хвърлят. Скоро беше направеното и нещо. Да, скоро беше направено. Е, де са почти, те се виждат. Долу, даже са щупили едната почта. Не сте забелязали какви са? Не, ама той редовно става вечерта. Вечерно време става това нещо. След 10-11 часа. Изключително успешен се оказа с нощният благотворителен търг в средно училище Свети Климент Охридски, чиято цел бе набиране на средства за изграждането на Център по природни науки и математика в учебното заведение. Близо 13 000 лева се събрани от продажбата на експонатите. Някои от тях на стойност от 1000 лева. Близо 80 души участваха в благотворителния търг, който включваше творби на възпитаници на училището и ценни предмети. Целта ни беше да съберем 10 000 лева, за да финализираме финансирането на проекта, а събрахме доста повече, сподели за медийна група Добруджа директорът на училището по изкуствата Маргарита Манева. Последната от планираните благотворителни инициативи на училището е пролетен благотворителен концерт, който ще се проведе утре от 18 часа в огледална зала на Ели Бошкова. В програмата са включени класически музикални произведения, изпълнени от ученици и техни преподаватели. За първи път пред публика ще се представи и новосформираният оркестър за салонна музика с диригент Николай Нейчев. Община Добрич ще се включи в поредното издание на глобалната инициатива «Часът на земята». В знак на съпричастност в Добрич на 25 март от 20 часа и 30 минути до 21 часа и 30 минути ще бъде изключено фасадното осветление на дом-паметник Йордан Йовков, на храмовете Света Троица, Свети Георги и част от уличното осветление в тези райони. Областният град се присъединява за пети път към инициативата. Часът на земята се провежда за първи път през 2007 година в Австралия. Тогава, в рамките на един час, хората изразяват своята воля за справяне с климатичните промени, като загасят осветлението в домовете си. В рамките на 60 минути притъмняват и фасадите на знакови сгради и културни паметници. За няколко години Часът на земята става най-популярната международна природозащитна инициатива с участници от над 170 държави и над 7000 града, правителства и бизнеси, обединени в общи действия за справяне с климатичните промени и опазване на природните ресурси на планетата. С водосвет и пролетен уъркшоп мълчуганите, персоналът и родителите от целодневна детска градина Пролет отбелязаха днес своя 56-ти рожден ден. Носим красивото име Пролет и затова решихме на деня на пролетното равноденствие да си отпразнуваме празника. Поканихме много гости, направихме една малка програма, а времето се усмихна за нас и ние сме много щастливи и радостни. 56 години детската градина е претърпяла много промени и като база, и като персонал, и като програми, и програмни системи на обучение, но винаги се е съхранила своята идентичност, своя дух на работа. В тази детска градина вече много години се обучават и студентите, бъдещите учители, работещи с деца от предучилищна възраст. Днес в художествена галерия Добрич се откри изложба на четирима добрички художници. Картините са от фонда на галерията. Тя обединява някакси в едно единение четирима автори, които са родени през първата четвърт на миналия век. Това са Ангел Иванов, Драгни Цветков, Съби Георгиев и Филип Филипов.
Едни от художниците не са вече между нас, но пък тяхното изкуство е тук и ние се грижим то да не бъде забравено. Като институция, която наистина борави с такива категории като памет, това е една изложба наистина за паметта на тези художници, почет към тяхното дело, тъй като те са оставили така силна следа в художествения живот на Добрич. Кристина Димитрова е поредният гост в предаването «Младите на Добруджа». 9 години е тренирала художествена гимнастика. После е била част от екипа на ННС Крю, като с него е стигнала и до финала на «България търси талант» и е участвала във филма «Живи легенди» на Ники Илиев. Завършила е финансово-стопанска гимназия в Добрич, а сега е студент по международен бизнес и менеджмент в Манхайм, Германия. Доволна е от това, което получава като знания и умения, а за предстоящият семестър ще положи задължителен стаж, като за целта си е избрала курортен комплекс Елбена. Ето какво мисли младото момиче за живота зад граница. Младите хора имат наистина много възможности в чужбина, имат шанс за много добра реализация, но живота, на който сме свикнали ние младите тук в България, няма абсолютно нищо общо с този там и наистина липсват ни приятели, липсва ни начина на живот тук, липсва ни социалната среда, която намираме тук, защото там е изключително по-различна. Искам само да кажа на тези хора, които са в България, да оценяват всяка една секунда тук и да не си мислят, че като отидат в чужбина и там ги чака всичко на готово, пари, възможности. Не, няма нищо по-хубаво от това, когато съм си тук, когато съм с близки и приятели и нека не мисля, че заминаването е изход. То е начин да си наредиш нещата, за да можеш да се справиш в България след това. Просто да остана тук. Спортни вести. Добруджа 07 победи Левски като гост с 3-0 гейма и с 2-0 победи се класира за полуфиналните плейофи в Суперлигата. По-голямото желание на добруджанци бе в основата на победата в столичната зала Универсиада. Следващият съперник на полуфиналите е Монтана. Този път ще се нужни 3 победи от 5 мача, като Монтана има домакинско предимство. Първите 2 мача в Монтана са на 28 и 29 март. Добрич е домакин на 1 и 2 април. Евентуален 5 мач е предвиден за 5 април в Монтана. От 24 до 26 март в плувен комплекс «Русалка» в Добрич за втора поредна година ще се проведе турнир по плуване за деца «Бяла лястовица 2017». Организатори на проявата са Община Добрич и спортен клуб по плувни спортове Добруджа. Специален гост на събитието ще бъде голямата българска спортистка Таня Богомилова. В рамките на 3 дни в детския турнир ще се включат 550 деца. Състезанието е за момичета и момчета и е разделено на 5 възрастови групи. Набор 2005, 2006, 2007, 2008, 2009 и по-малки. Право на участие имат всички спортни клубове, които са редовни членове на Българската федерация по плувни спортове и са успели да подадат потвърждение или техническа заявка в определеният срок до запълване на лимит за общ брой участници в различните възрастови групи. За най-добрите в дисциплините са предвидени купи и награди. Времето в утрешния ден ще бъде предимно слънчево. Минимална температура за Добрич 2 градуса, прогнозираната максимална 13.